Хоп, стара деца. Добре, дошли в новия блок. След още по-дълга пауза, предния, много сме в тубата. Да се надяваме, че този път ще снимаме по-често. Толкова дълго не сме се виждали, че вече от блок преминах в миникът от останете тук вече две седмици. Вече в момента сме на един бърз миникът. Надявам се в рамките на около месец-месец и нещо да посвърнем малко по мазнини, да се поизчистия, малко почивка от ядене и после една нова сметка. Днес сме отново в старото Джони Спорт, понеже малко по-спокойно и имам нужда някакси така да съм в по-спокойна зала за тази тренировка. Имаме тежък клек 5x5, на... ще видим, може, ако се чувствам добре, да сложи 120 кг. Макар че оптимистично, може 115 да бъде. Това е новото около мене, малко съм посолил сега килограми, вече съм около 89,5-90. Но трупаме сила и действаме по установеният план. Днеска искам да си говорим за това как да започнем да ходим на фитнес и какво да очакваме през първите няколко месеца. Тъй че останете с видеото. Oh!
Мина, очутващо добре, жик днеска се напъна, 5 по 5 на 120 кг. Да кажем, че бяхте на RP7, може би да не са били, може би 7,5-8, ама как? Важното е, че дигаме тежко. Реално ми е PR, никога до сега не съм правил 5 по 5 на 120 кг. Но както вече знаем, клекане ми е най-силното упражнение на света. Това е малко гръб, но за съжаление преди вече колко станаха 2 седмици възпалих ето тук на подмишницата, реално. Мисля, че сухожилие и вече ми попремина, но ще изчакам тази седмица и от другата ще започна да... Реално трябва да правя са набирания с лично тегло, но ще ми дойде прекалено и най-вероятно пак ще се върнем в стартова позиция. Така, лекуваме контузийката, този път успяхме да я хванем на момента, да реагирам правилно и да е контузийка или болешка, а не както обикновено газдова марината и после проблеми. Реално тази болешка се получи по много интересен начин, защото правях за гърди с дъмбели, мисля, че беше, нямаш никакъв проблем. И следващото упражнение ми беше боген скрипец, това, което правя в момента. И даже още мисля, че беше на леките килограми, при самото изпъване на ръката и се усети на такова като хруп. Мисля, не е точно буквално това, но някакво такова подобно. Аз началото си казах, нали, смисъл не е нещо, кой знае, защото преди се случвали такива неща. Но реално си беше, си се възпали. Също положено упражнение, смисъл, нали, не за гърди, за гръб, но въпреки всичко е обаче стане. Ще внимавайте. По темата днешната. Мисля, че има няколко основни неща, които всеки един човек трябва да вземе под внимание, когато реши да влиза в фитнес залата. Това са, как го кажем, може би грозните истини, които никой не иска да чуе, но те със сигурност ще помогнат на всеки да приеме процеса, защото той все пак е процес, по възможно най-добрия и безболезнен начин и ще успее да си държи мотивацията достатъчно дълго. Първото, което е да имаме реалистични очаквания. И тук не говорим само за това колко бързо ще извадим коремната преса за лятото. Това да го обясняват всички. Говорим по-скоро да имаме реалистични очаквания от гледна точка на това ние какво можем и какво да очакваме от самите нас. Направя една серия, продължавам да обяснявам. Първо, трябва да сме наясно с това, че ние нищо не знаем. Особено нищо няма да знаем в залата, няма да знаем какво да правим, без значение дали имаме или нямаме треньор. Нещата няма да ни бъдат ясни въобще. Според мен, първите 2, 3, 4 месеца дори,
дори да реализираме някакви резултати, което със сигурност ще е така, стига да сме постоянни, просто защото ние тръгваме от позиция, в която така или иначе нямаме нищо. Мисля, нито имаме мускулатура, нито сме слаби. Каквото и да решим да правим, дали ще отслабваме, дали ще качваме мускули, двете неща ще се случват така или иначе. Но, според мен, първите няколко месеца трябва да ги разглеждаме като месеците, в които ние учиме тялото ни какво да прави. Естествено, техниката е нещо, което се учи цял живот и 10 години да седите в залата, пак ще имате какво да учите, но основните неща, като например нали, мозъкът казва на краката, клекнете по един кой си начин и те не могат, и вие сте такива, как така, смисъл, аз до вчера съм клякнал нали, без проблем, сега тренера ми казва да клякам по един кой си начин, нали, видиш ли, аз не мога. Да, не можете, защото тялото ви не знае как да извършва тези неща и в началото, вместо да се фокусирате върху това, как да направите големи бицепси и някакви такива глупости, или да си мислите, че ще изкарате корем на преса, по-скоро мислете основно и единствено върху това, как да се научите да контролирате тялото си по дадена команда. Така, това е едното. Второто, което тези няколко месеца, пак не ги гледаме какви резултати ще постигнем, по-скоро аз би ги гледал като месеците, в които да се науча да бъда дисциплиниран. Мотивацията ще изчезне много бързо. Знаете, много път съм говорил за това. Мотивацията при някои хора трае 2 седмици, при други хора трае 1 месец, дори 6 месеца да трае, в един момент тя ще изчезне. Просто сме такива, така сме устроени. Докато трае мотивацията, използвайте я на максимум, за да се научите да бъдете дисциплинирани. Дисциплината е нещото, което ще ви държи през останалата цяла част от вашата кариера в фитнес. Една серия прави. Третото нещо, което според мен е много важно, е да свикнем с идеята, че храната е огромна част от процеса. Тренировката, знаете, трябва около час, два и три да е, няма значение. През останалото време всичко е храна. Изпазване на режими, било то хранителен, било то за спане и така нататък. В масови случаи хората не обръщат внимание на тези неща, защото си мислят, че с ходенето на фитнес ангажиментът им приключва към поддръжката на тяхното тяло и тяхната физика. А за хубаво или за лошо, там е най-забавната, но и най-кратката част от цялото нещо. Първите няколко месеца, според мен, са важни да се научите как да се храните правилно, как да си направите меню според калориите и макросите, които имате за деня, да се научите да избирате правилните продукти, да ги комбинирате по правилния начин, да ядете нали, съответно по там 3-4 пъти на ден. И това нещо да успеете да го докарате до такава степен, че да не представлява огромно усилие, а да е нещо, което да се върши с лекота, за да не ви отнема цялото внимание на света, а да можете да го правите помежду другото, докато работите, докато си вършите нещата, дори ако сте в движение, сега може работата да ви е в движение, да не е да работите на бюро. Тези три неща, принципно са изключително важни, когато започнем да тренираме. Много по-важни според мен от това да гоним бързите резултати. В началото, пак казвам, всичко е бързо. В смисъл резултатите в началото са зверски бързи, просто защото каквото и да направите, то ще ви се лепи като мускули или изгаря като мазнини. Но това не продължава вечно. Колкото по-напред вървите, толкова по-трудно става, толкова по-тежко става и толкова по-патно става. И ако не сте използвали времето в началото да се научите на тези три неща, които обяснявах до момента, ще ви е много трудно да продължите след 6-тия месец, да не кажем, айде, нали, в най-добре случай първата година. Така, последна серия и продължаваме.
Его камера. Всеки човек, който е решил да влиза в залата, влиза с някакви очаквания. Както казахме, дали ще обсадване, дали ще покачване, дали ще поддържане, дали ще социални контакти, каквото ще не. Стига да не сте с идеята за социални контакти, всичко останало по един или друг начин е свързано с полагане на усилия. Тези полагане на усилия включват както това, че трябва да бъдем консистентни и всяка седмица да си ходим и да си изпълняваме тренировките. Така и да си даваме зор, мисъл такъв. За да можем да прогресираме, да отслабваме повече, да закачваме повече мускулна маса, ние трябва системно да подлагаме тялото на нов стрес, с който той не е подготвен да се справя. Вие не сте подготвени да се справяте с него и това е нещо, което трябва да превъзмогнете, за да изградите нови мускули и да изгорите още мазнини. Това нещо понякога може да бъде страшно, може да бъде дори болезнено. Някои от сериите, които ме видяхте сега да правя, те могат да бъдат болезнени, просто защото мускула се напомпва супер много. Стига се отказ, че дори отвъд отказа. И в този момент започваме да изпитваме една специфична болка, която не е болка, защото сме контузени, не е болка, защото сме си направили някакъв проблем. Тя е момент на болка. И повечето хора, които идват на фитнес, идват с идеята да достигнат до тази болка. В смисъл такъв, тя в един момент се превръща в наградата за нашето усилие и за всички серии и повторения, които сме направили в рамките на деня, за да стигнем до този момент, в който нали, където там прословутите приказки на Арнолд Шварценегер, нали, че отива на фитнеса и се напомпва, нали, напомпването е един вид, едно прави секс или там каквото беше. Нали, горе-долу, нали, нещо подобно е цялата работа. Мисъл, моментен пик на удоволствие, за което ти си положил, нали, много усилия. Не трябва да се страхуваме от това нещо, тая болка няма да умрем от нея, но тя ще ни отведе на следващото ниво, където ни чака, нали, нашата по-добра версия. Тъй, че каквото и да правите, нали, правете го с нагласата, че няма да бъде лесно, няма да стане бързо, но и няма да бъде лесно. Мисля, такъв идеята не е да влезнем и да вдигаме дъмбели по 2 кг до края на света, нали, да ни е готино и да си мислим, че ще постигнем нещо. Не работят така нещата, те и в живота не работят така нещата, и в бизнеса ви не работят така нещата, и в семейството ви не работят така нещата. Нали, как може да очакваме, че в фитнеса ще работят по този начин? Нали, не става. Правим малко трицепс. Последното нещо, което искам да отбележа, е то е всъщност от две части. Първото, което е, ако влизате в залата с идеята да постигнете някакви конкретни резултати, снимай на малко по-отниско, че така ми чувства, че съм президент. Задължително се вземете треньор. Получете треньорите и си вземете такъв. Това не са пари на вятъра, това са си пари инвестирани във вас. Ако го правите целият този процес сами, първото, което не знаете как се прави,
трябва да седнете да четете, ако ви се занимава, ако не ви се занимава, най-вероятно ще ви мързи и така нататък. И шанса да не реализирате нищо и да си направите по-големи проблеми от тези, които имате, е огромен. А второто, което е втората част на тази част, е какви да ни бъдат очакванията от нашия треньор. Най-общо казано, той не е с нас, за да вдигне килограмите вместо нас. Нито ще изяде храната вместо нас, нито ще изгладува диетата вместо нас. Той е там, за да ни показва как да правим нещата по правилния начин, така че да не се убием и да стигнем по-бързо до желаната цел. Но той не може да ни вмени мотивация, ако ние самите я нямаме и всячески се смъчим, нали, да се саботираме. Той не може да ни дундурка като малко дете, смисъл, ние трябва да си изпълним нещата, ние трябва да си изядем яденето, ние трябва да си вдигнем килограмите, да отидем до залата, да се наспим. Всички тези неща трябва ние да ги направим. Това е на серия. Това е момент. Това е малкият момент от 5-10 секунди, заради което правим цялата работа. Но стана прасец с някакъв измислен. Или прасец, или корем може да. А, извинете, може? Не знам за кое не може. Не, не. Не знам кое е по... по-важно, но е някакъв къс корем. Идеята на треньора не е това. Не можем да разчитаме на него за подобен тип неща. Не можем да се сърдим за такъв тип неща. Не можем да мрънкаме за подобен тип неща. Или да му търсим по някакъв начин отговорност. Той не е магиосник, в смисъл той не е човек, който ще направи нещата така, че винаги да ви се получават, който може да ви предпази от всяка конфузия. Нали, това е другото нещо, в смисъл рано или късно конфузията ще дойдат неминуемо. Ако правите едно нещо достатъчно дълго време, ще дойдат контузии. Нали, дори и работа да е, докато е вършите достатъчно дълго време, все в някакъв момент ще допуснете грешки. И те контузии обикновено се случват от такъв тип неща. Някаква форма на невнимание в процеса. Не винаги той е отговорен за това. Възможно е да бъде отговорен, ако е някой пълен некадърник, който не ви е научил как да правите нещата правилно, но ако предположим, че е кадърен и ви е научил как да правите нещата правилно и въпреки всичко в един момент вие се докарате някаква контузия, не дейте да му се сърдите. Възможно е просто вие да сте си виновни в крайна сметка, да не сте се наспали или нещо да сте се разсеяли, каквото и ще да е. Неговата работа в този момент е да ви успокои и да ви каже какво можете да направите, така че да се оправите малко по-бързо. Но неговото присъствие във вашия период на развитие в залата, според мен е изключително важен. Аз лично, без треньори, нещата, които съм успял да постигна и да науча до този момент, просто нямаше как да се случи, поне не и за толкова кратко време. Неговата работа до голяма степен в един момент е, като тегне чертата, разбира се, е да ви научи как да се оправяте сами и когато един ден той вече не е до вас, вие да имате достатъчно знания, че да можете да се гледате сами. И така, това е от днес, ще направя малко корем и отивам да ям. Надявам се видеото да ви е харесало, абонирайте се за канала, ще бъдем ли по-активни сега скоро или няма да сме много активни. Ще се постарая, но вече имам и гадже и това малко почва да... Вече оператор си фана гадже и то става сложна работа. Ще вземем и гаджето в фитнеса, за да може всички да сме тук и да можем да се снимаме. И така, абонирайте се, споделете видеото, пишете някакви коментари, ако искате, ако си търсите треньор, можете да се свържете с мене. И така, това е от мен, до следващия път.